се заразяват и пръскат коронавируса по цяла Франция. Протестантите в Франция пръснаха по цяла Франция коронавирус. От тая конференция. Там са били болни, нас не ни интересува, нас Бог ще ни пази. Това ви казвам, сънувах съд и се намирам в съдебната палата. И съдата чете. Починали трима души, християни, от коронавирус, ще бъдат осъдени като самоубийци. И уния, които съветват християните да не се пазят, като са участници на самоубийци. Ако искате, ми слушайте. Това не е, това е баба и тлък. Вижте, мен Бог ще ми пази. Дай Боже да те пази. Благодаря на Бога, че Господ ме е пазил. И от самолетни катастрофи, и от автомобилни катастрофи, и пак ме пази. И оня ден ме опази, и ме пази. Слава на Бога. Обаче, когато аз кажа, Господи, аз ще правя какво си искам, няма да ме пази. Тогава няма да ме пази. Ако се помоля, Господи, може да те пази ме. Ти може да си се молиш, ама зависи какво говориш. Ако учиш хората да не се пазят... За мен си се моли. За себе си се моли. Те има ли? Некой от вас не се ли е молил за себе си? А имаш ли време сега за молитва? Защото... Моли се, брат Петре. Ви ти се моли. Ама немам време. А сега имах ти ли време? Имаше. Време имаше достатъчно за молитва. Имаше ли време за пост? Имаше, ама колко от нас постиха? А? През тия два месеца, два дена постихме. Има време за пост. Какво казва писанието там за пастири? Посипете главите си с пепел и се молете. Това е, което може да прави. Сега, понеже са... Аз ги чувам, че излизат пророци и ние трябва да изобличим тия пророци. Излизат по телевизията пророци и казват: аз, Господ, унищожавам коронавируса на целия свят. И на другия ден 5000 души умрели. Какъв е този пророк? Ми трябва да кажем истина. Той е лъже пророк. Това е лъже пророк. Естествено, че Бог ще го унищожи. Ама когато той каже, не когато аз кажа или когато човек каже. Добре, почваме ли? Да. Ами, аз няма да мога да говоря през маската, нали? Но Панчо да е с маската, че са най-близко до... Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ни опази живи и здрави. Отново да се видим на това свято място и е вярвен, че то е осветено от молитвите на Твоя народ. Ние Те молиме, Господи, всеки, който прекрачи прага на това място, да бъде благословен, да бъде изцерен, да бъде опазен. Не само от този грип, но от всяка болест и от всяка немощ. Ние Те молиме, Исусе, да простираш ръцете си, Твоите праводни ръце да бъдат над нас и да изцеряваш ония, които са дошли с вяра и упование в Теб. Господи, ние ще продължиме да четем и да изучаваме Божието Слово и Ти отвори ума ни, отвори сърцата ни да приемаме, да запечатваме Словото Ти и то да остане в нас и да пребъдва в нас. Да, Господи. Та каквото и да поискаме, когато си ни обещал, че ако Словото ти пребъдва в нас и ние в Него, ще ни бъде. Ние Те молим и за всички наши брати и сестри, да, Господи, които са по домовете, които са по болнични легла, които няма да дойдат и които ще дойдат, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни прости всички грехове, неправди и беззакония, които сме извършили от малки деца до днес, да ни очистиш от всеки грех, от всяка неправда. Ние вярваме, че ти обря на Голгота на кръста, пренесен в жертва за греховете на целия свят. Да, Господи. И всеки човек от тая планета има право да бъде изцерен, има право да бъде спасен.
но той трябва да дойде при теб и да поиска и да повярва, защото спасението, а и изцелението става според вярата ни. Ние те молим за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. Благодарим ти за тия, които си ги изцелил. Благодарим ти за бащата на Страхавина, който е бил болен от коронавирус в много тежко състояние, над 40 градуса температура, и когато изповядал един смъртен грях, температурата е паднала, изчезнала и коронавируса е изчезнал. Амин. Ето ти ни показваш пътя, по който трябва да бъдат изцелявани хората. Изповед на греховете, оставане на греховете, вяра в живия Бог. И тогава никакви вируси няма да имат власт над Божия народ. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, молиме ти и за другите събрания. За брат Благо, за брат Юри, събранията им, да ги пазиш, да им помагаш, благослови семействата им, роднините им, близките им. Молиме те, Господи, и за всички наши сънародници в България, ония, които не се засрамиха от името ти и казаха Господ да ни помага, били те генерали, били те професори, доктори, управници, президенти, и изповядаха името ти и казаха Господ да ни помага. Амин. Молим ти, запиши тия имена в книгата на живота. Амин. И заповядай на твоите ангели да ги пазят и да ни помагат. Оние българи, които се присмяха и похулиха и говориха с подигравки за вярващите, моля ти да ги докараш до покаяние. Милост, Господи. Да се опомнят, да се свестят, защото този живот, колкото и дълъг да е, ние знаем, че ще свърши и ще минеме в друго измерение. Амин. И затова те молиме, помагай ни, Господи, да опази вярата до край. Амин. Защото ще дойдат и по-тежки времена. Да, Господи. И в тия по-тежки времена ти искаш от нас да се утвърждаваме във вярата, да станем железни, както ми откриваш. И тогава никакви вируси, никакви болести, никакви проклятия няма да докосват твоите деца. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни. Господи, благослови ни. Господи, цели ни. Господи, спаси ни. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, славим ти, величаем ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото ти име. Амин. Може да седнете. Искам да ви кажа няколко неща, които имах като съновидения, сънища. Брат Димчо ми разказа, че е ходил в Бургас на църква и там по време на молитвата е станал един брат и е казал, имах видение по време на молитвата, че влезна, когато ние се молехме, из вратата влезна огромен пламък и опърли всички присъстващи. И когато ни обгърна този пламък, кожите ни се свлекоха и дрехите изгоряха, кожите ни се свлекоха. И се оказа, че в църквата има десетина души, които са стоманени от стомана, а всички останали са от слам. И тогава този брат е казал, че е имал видение, той вика така простичък човек, говори простичко, че е умирал и се е намерил на едно море, което било замръзнало и било синьо-зелено, и тъй като аз имах тая чест, Божията милост, това е стъкленото море в небето. Този човек се е намерил стъкленото, но той си е мислил, че е на някакво море, на стъкленото море. След няколко дни аз сънувах сън, че започват строежи на много църкви в България. И се носят материали,
много хубави греди, чамови, но строежите започват направо на земята. Редат, нали, слагат градите и почват да градат нагоре. И направиха се големи църкви. И тия големи църкви се напълниха с народ. Много народ. Много народ ще повярва. Но понеже гледах как върви строежа, аз казах на ръководителите, които дойдоха от най-високо място да ръководят църквите, им казах, дайте ми чантата с Библията, аз ви напускам. Да, вземи си Библията и си отивай. И аз трябваше да отида на гарата и да кача на влака 4 железни греди. Когато отидах на гарата, изведнъж площада пред гарата започва да се пълни от тия църкви, които бяха вече направени, и едно огромно множество, колкото едно поле, може би, много народ дойдоха на гарата. Аз качих 3 от гредите, четвърта беше много тежка, я понесох там към перона. И като се обърнах и видях това огромно множество, изведнъж около, може би, 50-100 деца, Гибрил, не мога да кажа, се отделиха мъже и жени, които се строиха в две редици, като войници. Строиха се в две редици, като войници, пред гарата. Останалото множество пееше, викаше, кракаше там, пред гарата. И както ги гледах, изведнъж строените в две редици се превърнаха в железни, а останалите в сухи дървета. Сухи, обелени, обелени от кожата, сухи дървета. Дървета за... И тие, които беха, се превърнаха в сухи дървета, започнаха да пищат и да викат: помогни ни! Помогни ни! А аз им отговорих: не мога да ви помогна. Аз не мога да ви помогна. И като се събудих, продължих вече в мислите. Имате Мойсей и пророците. Имате Новия Завет. Имате шанс. Имате мирния договор на грешника с небето. Да сте се покаяли. Да сте се покаяли. От кои сме ние? Дали сме от железните, дисциплинираните, или сме от тия, които само пляскаме и дигаме шум? Всеки да отговори за себе си. Сега молитвата го споменах, сестра Хавина ми се обади, че от Лондон нейният баща се е разболял от коронавирус, много бил зле, стопил се, станал кожи и кости, 40 градуса температура и накрая е изповядал един смъртен грах и на другия ден е бил здрав. Какво говори това? Говори Божието Слово. Изповядайте греховете си един на друг, молете се един за друг и ще бъдете здрави. Молихте ли се за мен? Да. Аз мисля, че се молих за всички вас. Почвам от брат Христо, след това Количев, след това сестра Розалия, след това Криси, след това Панчо, след това Мария, Тервел, дъщерите, Йоанна, Кирил, там е Пламен и минавам по редовете и така. Имаше време за молитви. Сега питам ги някой, молихте ли се? Еми, нямахме време. Какво правихте? Какво правихте по цял ден, като сте затворени? Четете Божието Слово, молете се, постете. Постете, да постим за този народ. Благодариме на Бога, че в сравнение с другите страни и народи, знаете, сигурно имате информация, 50 000 избрани,
40 хиляди, 30 хиляди във Франция, 36 в Италия, не знам колко хиляди умрех. Е, най-малко са в Русия. Слава Богу, информацията дано да, да е верна. Само 2000. Нали? А иначе са 300 хиляди или са болни. Както и да е. Това зло дойде, за да ни стресне малко, да се събудиме, да видим къде се намираме. Защото този живот ще си мине, за съжаление, от, нали, може би сте слушали как рапортуват там ротните командири на 3 март, целият състав е на лице, с изключение на един кой си, който загина за свободата на България. Така и ние, от тия хора, които аз познавам, нали, от всички, които знам, от всички църкви, само брат Мариус от Горна Оряховица е починал, но той не е починал от коронавирус, но през това време е починал. Другите, които ги знам, са на лице за това да благодарим на Бога и да го славим и да го прославим. Брат Атанас почина във вторник. Моля? Брат Атанас на Юрий, духовния баща, почина във вторник. Атанас? Атанас, пастира. Пастира Атанас от Кюстендил. Ама той на методистка църква? На Юрий, на Юрий, духовния баща. А, на Юрий. Атанас е починал? Да, Атанас. Е, още един е починал, но той, е той от коронавирус ли е починал? Не е от коронавирус. Е, те хората си отиват, ето и нали, брат Иван си отиде и се чуваме и други си отиват. Става въпрос, че Господ ни е опазил, слава Богу. Моето желание, аз съм забравил моята любима песен, но сега си я пеех и много ми така ме насърчаваше, не в красиви речи и молба, молби. Почти не я пеех напоследък, но сега започнах да си я пея, така че ако обичате 501-а песен, а вие пък ще предложите други. Не в красиви речи и молби, Христе,
srce, всичко в Тебе имамо, Христе. Всичко в Него. Кажи, брат. Вярвам в Словото Божие, както Исус каза. Номер? 574. Той подпечата с кръвта си, който обеща. Словото Божие, както Исус каза, Сам царя нас
sveta, jar moj to ide da zemlje, verite nebesa. Ako iše znat rekite, slunce to iše sjite, luna da planini se, Bosna se svjakoga. A s njamom zlato, ni to pak srebro, no imam pravo da bada tvoj. Tvoj krst Isuse je moja radost, zašto dobina i ja sam tvoj. Tvoj krst Isuse je moja radost, zašto dobina i ja sam tvoj. A srca miče i ne početem, no imam pravo da bada tvoj. Tvoj krst Isuse je moja radost, zašto to vina i ja sam tvoj. Глава от римляните. Продължаваме след ваканцията. И тъй, бидейки оправдани с вяра, имаме мир с Бога, чрез Господа нашего Исуса Христа, чрез когото с вяра получихме и достъп до тая благодат, в която стоим и се хвалим с надежда за слава Божия. Не само това, но се хвалим и с скърбите, като знаем, че скръпта поражда търпение, търпението опитност, опитността надежда. А надеждата не посрамя, защото любовта Божия се излява в нашите сърца чрез дадения нам Дух Свети. Защото още когато ние бяхме немощни, Христос в определеното време умря за нечестивите. За праведник едва ли ще умре някой, за добрия може би някой да се реши да умре. Но Бог доказа любовта си към нас с това, че Христос умря за нас, още когато бяхме грешни. Затова много повече сега, след като сме се оправдали с кръвта му, ще се спасим чрез него от гнева. Защото ако, бидейки врагове,
и помирихме с Бога чрез смъртта на Сина Му, то още повече, след като сме се помирили, ще се спасим чрез живота Му. И не само това, но се и хвалим с Бога чрез Господа нашего Исуса Христа, чрез когото царуваме сега, чрез когото получаваме сега помирение. Затова, както чрез един човек греха влезе в света и чрез греха смъртта, и по този начин смъртта премина във всички люди чрез един човек, у когото всички се грешиха. Защото и преди закона имаше грях в света, ала грях се не смята, кога няма закон. Обаче смъртта царува от Адама до Моисея и над не са грешилите, с престъпления подобни на престъплението на Адама, който е образ на бъдещия. Но дарът не е като престъплението, защото ако поради престъплението на едного измряха мнозина, още повече Божията благодат и дарът чрез благодата на едного човека, Исуса Христа, се изля изобилно върху многото. И дарът не е като осъждението, станало чрез единния човек, който се греши. Защото съденето за едно престъпление води към осъждане, а дарът от много престъпления към оправдание. Защото ако с престъплението на един човек смъртта царува чрез него, единия, много повече ония, които приемат изобилно благодата и дара на оправданието, ще царуват в живота чрез едного Исуса Христа. И така, както чрез престъплението на едного дойде осъждането на всички човеци, тъй чрез правдата едного дойде на всички човеци оправдание за живот. Защото както чрез непослушанието на един човек мнозина станаха грешни, тъй чрез послушанието на едного мнозина станаха праведни. Ще станат праведни. А законът биде привнесен, за да се умножи престъплението. Дето пък се умножава грехът, благодата се яви в голямо изобилие. Така както грехът царува, причинявайки смърт, така и благодата да се възцари с правда за живот вечен чрез Исуса Христа, нашия Господ. Амин! Амин! Да, моля да седнете. Цялото човечество се намира във война с Бога. Вярваме или не вярваме, искаме или не искаме. И ние християните се намирахме във война с Бога. Читахме, че Неговите заповеди са трудни, страшни, неизпълними за нас. Но Бог на определеното време, не когато ни искаме, а когато Бог каже, тогава прати своя Син, за да спаси човечеството. Смъртта на Господ Исус Христос като Божий агнец е достатъчна за спасението на всички живяли, живеещи в момента и които ще живеят на тая планета Земя. Промислено е за всеки човек да бъде спасен. Но има едно условие. Човекът трябва да се помири с Бога. Човекът трябва да признае, че е грешник, че е нечистив, че е нечист и че Бог му предлага да го очисти, да го оправдае и да наследи вечен живот. Ние виждаме колко малко са хората, които откликват на това помирение. Този, който идва при Бога, трябва да приеме своята пълна и безусловна капитулация. При Бога няма никакви пазарлоци. Аз съм направил църква, аз съм построил
мост, аз съм построил джамия, нещо тия, при него не върват. Аз ще дам 500 000 лева за коронавирус, аз ще дам 1 милион на докторите. Добре, това като дело е добро, то е като белия висон на църквата, но ако не вярвам, Господ Исус Христос не го ползва. Не го ползва. Няма да го ползва. Защото Господ знае колко сме грешни и нечестиви. Сега, когато се молим за тежко болни, които умират и ги питаме нещо да сте съгрешили, дори по телефона, почти всеки ден ми се обаждаха хора и ние се молехме по телефона. А, не си спомням да съм съгрешил. Не си спомням, брат Петър. Колко аборта имаш? Ами 5, 6, 10, някои казват над 11. Какво е това? Убила си собствените си деца. Има една монахиня руска, не си спомням. Антония ли се казваше, тя имала видение, че едни хора върват по край една мърсотия, канализация, едно море от мърсотия и изведнъж хората грабват децата си и ги хвърлят там. И децата пищат и викат: маменце, татенце, защо ме хвърлихте там? И тя пита: Господи, какво е това? Това са децата, които са абортирани и свърли в канализацията. Страшно е там, знаете, нали, вадат, късат краче, късат и така нататък. Мъжа казва, не си спомням с колко семейни жени си правил секс. Еми десетина. Осквернил си 10 брачни легла. Това, ако нема в тая Библия протестантската, но в другата пише, че за Бога най-големият грах е оскверняване на брачно легло. Оскверняване на брачно легло. Отиваш и прави секс с семейна жена или семейен мъж. И затова на Вселенските събори този грах и първа и втория са се наказвали по 15 години. Равно на убийство. Ако убиеш човек и го застреляш, 15 години затвор. 15 години. До 1981 година аборта в Италия е забранен. До 1981. 1917 в Братския Съветски съюз е разрешен. И Съветския съюз става първо, на първо место в света по аборта. На първо место от света. И затова тази рускиня плаче и вижда и Господ и показва какво става. И тия убийци, и тия нечестивци, Господ казва: предлагам ви мир. Да се помирите с мен в Исус Христовото име. Да повярвате, че Той е платил цената заради вас. И тук казва Апостола, някой може да дръзне да умре за благороден, за добър човек. Но някой, представете си, човек, вие, да дадете живота си за някой убиец или някой нечестивец, или за някой, който е извършил такива дела. А точно това направи Господ Исус Христос. Аз обаче знам за два случая, когато един човек е дал живота си за друг човек. Това е един католически свещеник в Освенцим, който е бил в Освенцим. Казвал се Папилушко. Аз съм го чул отдавна и съм го запечатил. От Освенцим двама души, двама или трима, да не би излъжа, се избягали. И тогава коменданта строява целият състав от затворници, преброй се, едно, две, три и така нататък, и той казва: втория, седмия, те две крачки напред, и те излизат напред 20 души. За всеки един избегал, по 10 ще бъдат убити. И тогава един от
който не му се е паднало да излезне, свещеник, казва на коменданта: може ли аз да излезна на негово място, защото аз знам, че той човек има 4 деца и рано или късно войната ще спре. Той ще се върне да си отгледа децата. Аз съм свещеник, нямам жена, нямам дете, нямам коте. Коменданта но Освенцим казва: много благороден жест. Както казва апостол Павел, некой може да дръзне да умре за другия. Виждате ли, коменданта знае какво говори апостол Павел. Трябва да ви кажа, че Библията е била на столна книга във всеки дом в Германия. Затова не дейте да мислите, щом имате Библията дома, че вие вече сте в небето. Библията трябва да се чете и да се какво? Изпълнява. Това, което чете, да го прави. И така Папилушко е разстрелян. И сега в Освенцим, така четех някъде, всеки ден килията, в която е лежал Папилушко, има свежи цветя. Благодарни потомци на този човек носят цветя, защото този свещеник е излезнал да бъде разстрелян заради този баща. Исус излезна да бъде разпънат на кръста заради мен. Аз трябваше да съм. Ти трябваше да бъдеш. Ама ние не сме вършили смъртни грехове. Вършили ли? Вършили. Тук казва апостол Павел. Едни, даже праведници, които не са извършили смъртни грехове, са осъдени на смърт заради греха на Адам. И как някои проповядиха, няма наследствена обремененост. Е как да няма? Как да няма? Имаме наследствена обремененост от Адам и Исус я вдига. Ако ние повярваме, ако не повярваме, не може. Когато ми се даде този мирен договор, аз чух глас от небето, като много води, който каза: ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Как ще го очисти, не знам. Но пише в Библията: злото ще минава от народ към народ и ще обикаля цялото земно кълбо. И това прави ли ми сега? Има ли страна вече по света, където да го нема злото? Има го. Една трета от горите на земята ще изгорят. Записано е в Библията. Австралия гори, Бразилия гори. Да ни пази Господ и нас. Да ни пази Господ и нас, нали? И сега, тази нощ, сънувах сън, че съм някакво събрание от учени хора. И тия учени хора казват, обръщат се към: видяхме се колко сме велики. Видяхме се колко сме велики. Защото великите учени казваха: сега ще направим така. Вие може да не сте го слушали, но аз съм го слушал. След 9 септември казвам: учените ще направят. Натискаш един бутон и вали слънце. Натискаш друг, вали дъжд. Грее слънце. Натискаш, ама не знам кой бутон ще натисне, когато вали градушка. И какво направиха сега? Ето ги учените от целия свет. Ето един бацил не може да се справи. Ние ще победим природата. Как ще победите, ме хора? Как ще победите природата? Ще се молим и за една жена, за която е тежко болна, милата. Тай Боже Господ да й цари. Лекарите са казали, остават и 8 дни. Днеска е 8-я ден, откакто те са го казали. Тя сега спи по-добре. Но ги попитах по телефона майката: вярвате ли в Бога, ли вярвате ли в природата? И те викат: еми вярваме и в природата, ама малко вярваме и в Бога. Сега там не, техните родини казват, ай не вярват в Бога. Но тя самата, я попитах: дайте ми Бога. Вярваш ли, че Исус е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста за греховете на целия свят? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Кой? Защо казвате, че не вярвам?
Е, това е вярата. Хората мислят, че за да вярваш, трябва да правиш някакви специални ритуали, нещо да правиш там. Това е вярата, да вярваш на това Слово Божие. Молихме си за нея по телефона, майка каза за спа. Дай Боже, апостолите казаха за Лазар. Господи, що он спи, значи ще се оправи. Дай Боже, и тялото се оправи. Обаче хората казват, вярваме в природата. Вярваме в природата. Един бехме в Перник и там един професор казва, че ако слънцето изгаснело, сега науката достигнало до такова съвършенство, че може да си направим, вика, ново слънце. Могат учените да си направят ново слънце. И сега станаха за смех пред целия свят. Айде, едно бацилче, не слънце, а справете се едно бацилче. Да ви видим къде отиват. Ама сега ще открием, ама утре ще открием. Откриете, откриете. Ще откриете, когато Господ ви позволи да откриете. Тогава ще го откриете. И затова ние какво трябва да правим? Господ е моята сила. Бърз помощник в беди. Има беда. Господи, побързай ми на помощ. Викаш към Него. И Той е при тебе. Защо? Защото ни обича. Ние не можем да разбереме Божията любов. Чета там един англичанин, пише, че англичаните имали една дума за любов, а гърците имали много думи за любов. Едни проповядат, че имат три. Но не са три, а са повече. Гърците имали една дума за любов, която се отнася този, който обича, обича другия без да има никаква заслуга. Нали? Такава любов. Без другия да го обича. Разбирате ли? Такава дума употребена в гръцкото евангелие. И това означава, че Бог не иска от нас да го обичаме, за да ни обича. А Той ни обича, защото ни обича. Просто ни обича и ни обича. И затова даде Сина си и ние нямаме никаква заслуга за това, че Той ни обича. И да се правиме на много праведни или да заслужиме любовта му, няма как да я заслужиме, защото сме грешници. Всеки ден се грешава. Но Той ни обича и трябва да помним това, защото тая благодат, това е благодата, която ни спасява. Не, че ще изпълним съботата или закона, или не знам какво. И така нататък. И понеже тук апостол Павел казва, че жертвата е достатъчна на Исус за спасението на всички човеки. На всички, абсолютно на всички човеки е достатъчна. И се намират учители и пращат разни послания, където и Юда Искариотски щел да бъде спасен, и Пилат щел да бъде в небето при Исус. И не знам защото Бог обичал всички човеки. Искам да ви извинайте, че се отклонявам, но изпратиха ми един проповедник, който точно проповядва Словото Божие. Ама точно това, което чете, точно проповядва. Таже е проповядвал и за синовете, така наречените братя на Исус, че не са братя на Исус, че ги е родила другата Мария, Алфеева, която е братовчетка на майка му. Но накрая този мил брат заявява, че Сатана има дял в спасението на човешката душа. Казвам ви го, защото ми го прати един брат да го чета, аз и да си кажа мнение. Проповяда точното евангелие. И вие съгласни ли, че Сатана има дял с нашето спасение? Искам да знаете това, че това е учението на New Age. Може да го чуете. New Age проповядва, че 50% Исус е
Спасител и 50% Сатана е спасител и че сега, след като залезне християнството, идва ерата на Водолея, която ера Сатанил ще бъде издигнат като спасител на човека. Ако стигне това до вас, махайте го, трийте го и не го пускайте в къщата. Не го пускайте и това мил брат вика, ама това брат много хубаво проповядва. Хубаво, като го слушам, проповедта чудесно. И накрая Сатана има дял. Аз съм свидетел, не знам дали съм ви казвал. У нас дойде една сестра от ново поколение. Ние си събирахме в понеделник. Тя удари по масата и да привлече вниманието, ние замъкнахме и тя каза: 50% Исус Христос е спасител на човешката душа, а 50% Сатанаил. Ние се изсмяхме. Какво говориш? Глупости. Тя започна да се пазари. Добре, 80% Исус е спасител, но 20% има дял и Сатана. Никакъв дял. На вратата тя ме попита, да идвам ли пак при вас? И аз си казах, ако идваш тук да ми проповядваш Сатана, не идвай. И тя не стъпи повече у нас. След 2 месеца тази млада хубава жена се хвърли от 8-ми етаж и самоуби. Това е учението на New Age. Да го чуете между другото, сега понеже ми беха пратили. Чуете ли пазарлъци, че дявола има власт в спасението на човешката душа? Късайте, хвърляйте, каквито и хубави проповеди да ви проповядат. И така ние вярваме в това, че Исус умря за нас, грешниците. И ако умря за нас, когато бехме много грешни, и Бог не обичаше, когато бехме много грешни, сега, когато се стараеме, поне правиме опити да бъдеме по-добри, защото сме пак сме зли. Исус казва, че сме зли. Той казва, не аз не го казвам. Вие, които сте зли, знаете да правите добри давания на децата си. Казва на народа, че сме зли. И много често сме зли. Някой човек го гледа с много добър. Кротък, учтив, внимателен, моля, заповядай. Обаче, ако го настъпиш некъде, скача и готов да те разкъса. Какво става? Защо така? Защото зверчето живее в нас. Докато сме на тая земя, трябва да го потискаме, да го мачкаме, да не се подаваме, да обичаме тия, които не ни обичат, тия, които не ни обичат. Много често ми се обаждат братя, особено мачкат ме в работата, началника ме тормози. И ти какво правиш? Кво да правя? Кълна го, кво да правя? Така ли трябва да бъде? Какво трябва да правиш? Ма моли се за него, бе, човек. Моли се, Бог ще го промени. Е, как ще го промени? Той е зъл, бе. Той само търси да се заяжда. И аз имах такъв началник. Тя познава дъщеря му. И той беше ме подгонил, беше ни подгонил, защото 3 християни бехме в една бригада. Разпръснаха ни. Ще ви оправим, ще ви пратим при вашия небесен отец. Викам, пратете ни, е там да отидем при нашия небесен отец, да не сме при вашия. Обаче, един ден е тук на вагоните, на вагон ресторанта, имаше една страянка, отиваме на събрание домашна група, моят началник там. Абе, Слави, какво става? Ми вика, дъщерята повярва, жената повярва и аз се предавам. И започва да си ходи на църква, нали, Царство Небес, той си премина, стана дякон, ако не се лъжа в лютеранската църква. Ето как, като се молим и за тях, а той срещу нас, а ние им казвам, брат Цецо, Здравко, давай да се молим и за Слави. Абе не го гнешка в антихристо, мава и да се молиме. И така, ако имате такъв началник, такъв съсед, молете си за него, брати си. Това иска Господ. Тогава ще бъдеме синове и дъщери, тогава ще бъдеме железни. А не на удара с удар. Ама той е нечестивец. Ама нищо, че е нечестивец. Моли си за него.
А ти когато преди да повярваш, какъв беше? Не беше ли честивит същия? Не лъжеше ли? Не крадеше ли? Гледах нещо вчера ли по телевизията дават някакъв и той... Никога, никога, нито съм излъгал, нито съм откранал. Е, сега лъжеш, викам, по телевизията лъжеш. Лъжеш, няма начин. Никога, от никога не съм излъгал, не съм откранал. Отиваме с брат Томи в Перник да се молим за един болен. И брат Томи, Каракола, викаме, брат Пешо, абе, каза ми си, че този човек много е крал. Много е крал, вики, и затова е болен от рак. А пророк Захария казва, че вижда един свитък да хвърчи, ангел го пита, какво е това? Виждам свитък да хвърчи. И ангелът му отговаря, това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще пояде него и домашните му, и дърветата му, и камъните. И викам, затова си болен, брат, защото много си краднал. Той вика, какво? Една игла не съм откраднал от никого. И жена му вика, абей, я не дей да лъжиш хората. Умираш и продължаваш да лъжиш. С домакина на Текен Сето изкарвахте камиони с жито, продавахте го и си делехте парите. Той, е, да, ама то Текен Сето си е наше, това не е кражба. Това не е кражба. Ети, мой братовчет, го питам, Иване, ти беше тракторист там в Текен Сето. Краднал ли си жито? Краднал ли си? Той вика, е, може ли да си тракторист и да не откраднеш? По време на жътва едно ремарке се стовара в дома на председателя на Текен Сето. Едно ремарке на партийния секретар, едно ремарке на бригадира. Е, аз ли да се мина? През нощта карам ремаркетата от полето, едно в склада, едно долу. Иване, покай се, това са кражби. Това, вика си, е нашите кенсети. За съжаление, той получи инфаркт и почина. Но страшното е, че онзи ден отида на село и гледам на това. На портата му некролози залепени и питам кушите, кой бе, кой е починал? Дженка ли? Не е дженка. Дъщеряй. Дъщеря му. От кво бе? Ами, нещо излезнало, нека пъпка, чопила е и до там. Братовчет ми е. Обаче, какво носи това жито? Краденото жито. Защо е крадено? Откъде е открадено? Ами от тия дето са жънали нивите. Плачете и ридайте. Пета глава от Апостол Яков. Ето заплатите викат към Господа Бога Савота, от което ги лишихте. 70 стотинки трудоден. 20 лева земеделска пенсия. 20 лева. След 10 години, ако доживееш до 70, ти увеличават на 27 лева. И това беше правдата. И сега гърмат по телевизията. Тогава беше по-добре. За кого беше по-добре? За кого? За имащите привилегии. И тия привилегии продължават и днес. Те си продължават. И хората си мислят, нали, ще граба, ще граба, ще граба и после ще отдела малко десятък за църквата и готово. Отива в небето. Но пак да кажем, за тия грабители Господ е умрял. И тия грабители, които са награбили, ама много са се награбили, те си мислят сега като отделят малко, нали, за коронавирус или там за докторите, Бог ще се смири. Не за това се смиря. Бог иска да повярвате в Сина му. Един такъв грабител, евангелски грабител е Захей. Какво направи Захей? Половината от имота си раздавам на сиромасите. Който несправедливо се избавя, връщам четирикратно. На кой го каза? На Господ Исус Христос.
не на мене, брат Петре, давам 500 лева за Голина ливада, примерно, и Господ готово, прощавате греховете. Не, на Исус го кажи. Господи, покайвам се, каквото съм грабил от ТКС-то там, пръщам го сега. Каквото съм грабил от завода, връщам го. И тогава нещата се променят. Сега е време да сключим този мирен договор, за който Господ ми говори преди 40 години. Преди 40 години. Вчера ми се обади една жена, сестра от Пловдив. Може ли да дойдем с един брат утре? Вика, може, заповядайте. Какъв е случая? Ами този човек му попаднал мирния договор и започнал да чете. Той ходил на църква, вика, ходи в православната църква, прекръсти се, запали си свещичка, вярва в Бога. Но като започнал да чете този мирен договор, вика, през цялото време, казал на сестрата, през цялото време съм плакал. И тука ми има, и тука ми има. Аз мислих, че съм праведен човек, пък какво излеза? Какво излезна и тук ми има, и насекъде ми. Викам, и мен ми има, и всички ни има. И Господ е умрал за тия, които ги има. Защото аз чух и вярвам, че от Господа проповядвай, че себе праведните няма да видят лицето на Бог. Себе праведните, които си въобразяват, че са праведни. И че Бог ги спасява, защото са много праведни. Че са изпълнили закона, или са изпълнили не знам какво си. Или са изпълнили не знам какво си. Няма да видят лицето на Бога. А кои? Които кажат, грешен съм, съгрешил съм, благодаря ти, че умря заради мене. Благодаря ти, Господи, защото ти, Исусе, като умря, стана достатъчна жертва за всички човеци, живяли, живеещи и бъдещи на земята. Но се спасяват само ония, които го приемат. И за съжаление, със скръб ви говоря, моите съседи не искат. Говоря, никой не вярва. Гошо, хората казват, че никой не е дошъл от този свят, за да каже, че го има Господ. Аз дойдох от този свят. Аз умирах и се върнах. И си. Сега ти говоря, Георги, повярвай и Господ ще ти цари. Повярвай. Той мълчи. Жена ми даде една дрешка. Молихме се тук, помазах я, занесох я. Георги, помазах тая дрешка в името на Исус. От теб се иска да кажа. Прости ми греховете, Господ. Грешил си. Не може да не си грешил. Помилвай ме, Господи. Господ ще те помилва. И аз говоря разпалено, зарадвал съм си, че Гошо вярва. Той ме слуша, слуша, слуша. Пешо, не вярвам. Извинявай. Не вярвам. И след няколко дни почина. Седнах там до една съседка. Абе, Лили, мъжът и пееше в хора в Александър Невски. Ходеше на църква. Ходеше, ама не вярваш. Ама ти повярвай бе. Повярвай бе, ей. Ще видиш като затвориш очи, че живота не е до тука. Има друго измерение. Ще се озовеш където не трябва. Послушай ме да ти бъде добре пред цялата вечност. Пешо, не ги вярвам тия работа. И след една седмица и тя съм. Е, какво да правим с тия хора? Абе, толкова е трудно да кажеш милост, Господ. Защо е толкова трудно? Помилвай ме, Господ. Смили се над мене, Господ. Прости ми греховете, Господ. Отиваме с брат Димчо при един болен в дружба. Вярваш ли в Бога? Не вярвам. Не вярвам в никакъв Бог. Никакви богове не признавам. А искаш ли да повярваш? А, искам. Така ли? Искаш да повярваш. Ето ти тук един мирен договор.
вярата, да не си въобразяваш, че трябва да правиш сега някакви корбани или нещо да правиш, нещо големи работи или да направиш църква или манастир, та да повярваш. Ето ти едно евангелие, ето ти едно. Един мирен договор. След една седмица жена му се обажда. Брат Петре, да ти кажа какво стана с моя съпруг. Като почнах да му чета този мирния договор, той вика и тука ви. И тука ми. И като почна да реве, абе реве като малко дете. А той беше един грамаден мъж. Абе като малко дете, и олен и тука ми. Олен и тука ми. И тука ми. И тука ми има. И както викаш и тука ми има, изведнъж започна да вика. Слава на Бога! Алилуя! Алилуя! И издъхна ми. Ето. 5 минути преди смъртта. Повярва, и отиде в небето. Другия не вярва. Пешо, не ми ги говори. Ти си вярвай, аз не ги вярвам. Кой е той, който ще вземе тая болест? Който я вземе? Има един такъв пример, един учител казал деца, този мой часовник е златен и струва голяма цена, защото е някакъв доксали, кои беха там, швейцарските, стара марка, някаква е много голяма цена. Ето го тук, на катедрата. Вярвате ли, че мога да го подаря на някой от вас? И те, да, вярваме. Който вярва да дойде да си го вземе. Никой не мърда от чинове. По едно време едно момченце от последния чин, така, отива, взима часовник и учителя му казва, да ти е честит. Дечица, това е спасението. Бог иска да си го вземеш. Бог ти го дава. Бог ти дава спасение, вечен живот. Вземи го, бе, човек. Вземи го, кажи, помилуй ме, Господи. Повярвай на тия думи на апостол. Ама много съм грешен. Но там, където много си грешен, там има още повече благодат. Тая благодат е по-голема от твоите грехове. По-голема е. Каквито и мерзости да си правил, повярвай Господ, че ти прости греховете. И така ще има изненади в небето. Хората, които са били, ама много големи грешници, ще бъдат при Бога. Хора, които са си мислили, че са много големи праведници, нема да ги има там. Защото те идват с претенции. Моя, аз съм ги чувал, миличките по евангелските църкви. Аз съм 4 поколения евангелистка. Моя дядо е бил пастир. И кво от това? Кво от това? Колко аборта имаш? Един. Беше болно. Излизаме си ни оттам и тя казала на Цвети, която ме заведе. Излъга го Петър Велев. 4 аборта има. И умре. Мен какво ме интересува колко аборта има? 4 лица? 40 лица колко са? Въобще не ме интересува. Ако беше казала 4, Бог щеше да изцели. Излъгам. А от 4 поколения вярваш. Не е ни дядо е бил пастир. И какво като е пастир? Разбирате ли ми? Затова нека да не мислиме, че благодарение нашите знания, благодарение на нашата култура, такава, нали, духовна култура, евангелска или не знам каква, Бог ще ни предпочете. Не ни предпочита. Той избира това, що е нищо, за да посрави това, що е нещо. Той избира слабото, за да посрави силното. Той избира бедния, за да посрави богатия. Това си е негов метод на работа. Той си избира хората и казва, ти ще ми служиш. Един гонител на църквата, Савел, и Бог каза, той съм го набелезал да ми служи. И какво направи? Направи го служител. Направи го служител. Пехме във Варна по-миналата година. Едни момчета ме заобиколих. Брат Петре, колко трябва да постим, какво трябва да правим, за да Бог да ни даде дарба на изцерение? Викам, дарбата на изцерение не е на човеци, тя е на Бога. Е как на Бога? Дарбата е на Святия Дух. Човека не изцерява. Човека е само високоговорител. Той казва в името на Исус, стани и ходи.
Аз ти казвам, че не съм изцелял човек от хрема. Не съм изцелил човек от хрема. Но съм свидетел на повече от 50 души, може би, изцелени от рак. Нали, миналата година около 10 души бяха изцелени. И те се обадят, кога ще дойдеш, кога ще дойдеш. Ето сега, една сестра, която ходи по Индонезия или там. Нема. Нема ракови клетки. Нема ги. Друга една сестра там, Димитрова. 5 пъти я слагат на скенера. Докторите не верят, викат, това не може да бъде. Ебе, не може, ама ги нема, раковите клетки ги нема. Защото тя повярва. Тя каза, съгрешила съм, Господ ти изцели. Лекарите казват, ама ти имаше разсейки, ама разсейките изчезнах. Ама сега може да има некоя клетка. Нека ме чуят тия, които ги лъжат така, доктор. Може да има некоя ракова клетка, да ти сложиме на химиотерапия, за да махнем раковата клетка. Трябва да им отговорите на докторите. Той, който махна разсейките, ще махне и клетката. Той, който махна разсейките, ще махне и клетките. Това е истината. Да не се мръзват. И така, не може, тарбата е на Святия Дух, а то употребя когото си иска и както си иска. Момчетата минават на преглед преди казармата. И комисията казва, той да служи, той чака да казват летец, а те викат трудовак. Трябва да ходи да слуша трудовак. Той е в санитарни войски. Он е трудови към БНО. Он е танкист. Другия летец. Кой за какво е годен? Господ преценява. И аз съм свидетел миличките, църквата в Подуяне. Години и години наред се молят за дарба и царение. И ме прати Святия Дух да им каже, нема да получите дарба. Дарбата е на Святия Дух. Обаче пастор казва, брат Петре, това, че църквата пости и се моли за дар и царение, не е грях. Ние ще продължиме да постим и да се молиме и Господ да ни даде дарба и царение. Викам, продължавайте, аз нямам нищо против. Аз само ви казвам, че Господ трябва да ви даде така дарба. Защото ще се възвеличете до небесата. А Господ ви казва на вас, искате ли да оздравявате? Изповядвайте един на друг греховете си, молете се един за друг, за да ви изцелява. О, не, ние да не сме православни, да си изповядаме греховете. Нема да стане. Е, да сте живи и здрави. И така, Бог избира когото си иска. Бог прати своя син в определеното от Бога време. Бог е определил времената и не е дадено вас да знаете, на апостолите не е дадено, а сега е дадено на разни фалшиви пророци и казват, сега ще ни слагат чипове и по телефона само за чипове. Нема чипове, бе, хора. Не се заблуждавайте. Има печат. Знаете кой е печат? Удар ти печата на челото и там пише 666. Аз съм се съгласил доброволно, без никакво насилие да приема печата на Антихрист. Доброволно! Доброволно! Олене, сега ще ни бият инжекции против коронавирус и в тия инжекции ще да има чипове. Кой ви го каза това? И ми се обажда по телефона, оплашени, олене, сега чипове. Нема да има чипове. Обаче, коя беше тая на православната църква на коя република беше там? Бивша Съветска република са решили да предупредят народа да не се съгласяват с никакви чипове. Разберете го, когато дойде Антихриста, той ще иска да му се поклониш, както на Новогодоносор трябваше да отидеш и да се поклониш. Както хиляди хора се извървиха да се покланят на мумията на другаря Лени. Оттам съм минал и аз.
ама не съм му се клонял. Защото знам, че няма да му се поклоня. И когато минавах по край него, нали, той лежи така, там войниците тия от сините барети, слиза се по един стълб и не знам брат Христо дали е ходил там. И те само викат, осторожно, осторожно, защото се зазяпат в плени и се препъват и падат по стълбите. И когато аз отидах там и застанах срещу него, си казах, Ленин, Ленин, предпочитам да съм никому неизвестен човек, но жив, а не велик мъртвец като теб. И си слезнах. Дойдоха, събраха се в квартала там съседите, какво виде, видели другаря Ленин, видях го. Какво си помисли? И им казвам какво съм си помислил. И там слушайте. Петя, веднага напускай, махай си от това Петър. Защо? Защо? Защото трябва да се поклониш на другаря Ленин или си се поклонил на другаря Сталин и вече си се поклонил. Нема нужда да ти слагат чип. И в тебе влиза духа на Антихриста и ти си готов да убиваш хора, които са християни. И аз съм го писал, полковник Владимиров, защо мразиш християните, бе че? Неговият дядо е бил евангелски християн. Защо мразиш християните? Трябва да ти обясня, че Исус Христос не е съществувал. Добре. А ти обичаш ли? Скучи. Стиснай го, мразя го, мразя вашия Христос. Защо го мрази? Знаете ли защо го мрази? И защото в него е духа на Антихриста, нема нужда от печати, бе хора. Нема нужда от чипове. Той, който мрази Христос, в него е духа на Антихриста и нема нужда да му слагат чип на главата. 1000 чипове да ти сложат, ако ги слагат на сила, печата да те напечатат целия само с печати, ако ти не се поклониш на Антихриста, не си се поклонил, ще те вържат и пак ще ти сложат, ако е с чипове. Не се бойте, не се плащате от тия чипове. И само се говори за тия чипове, така ще бъде и на ще бъде. Обаче, виждаме хора, номерата на колите 666. Какво значи това? Какво означава? Отиваш в КАТ и плащаш голяма сума, за да не ти дадат поредния номер, а да ти дадат номер 666. Какво правиш? Отваряш му се. Едно дете беше обладано. Обладано. И аз го питам, ученик. Какво си правил ти? Нещо си направил, за да те нападна ти. Викахте ли духове? Не. Викахте ли душите леко? Не. Ами вика, когато ми караха телефон, едно дете ми каза, завърти 666 и чакам. И какво стана? Ами завъртех и чакам. И по едно време почаха да ми говорят разни, да чувам разни гласове. Чакам. Какво чакаш? Знаеш ли какво чакаш? Не знам, викаме, това е Антихриста. Той ще управлява Вселената ви. Аз искам да ми се обади. Ето, детето иска да му се обади. Ето ти поклонението. Така че не се плащате от тия чипове. Сега ще ни слагат чипове. Нема да ни слагат чипове. Печати. Слагат по ресторантите, по Европа. Слагат един печат на ресторанта. Влизаш, ядеш, пиеш, излизаш, платил си. Нали? Но това не е печата на Антихриста. А печата според това, което някои свети пишат, нали, че са имали откровени, на печата ще пише без никаква принуда се поклоних на този цар. Поклоних му се без никаква принуда. Доброволно да му се поклониш на Антихриста. А иначе може да ни бият да му се поклониме, не трябва да му се поклоним. Ще каже, убивайте ни, режете ни, трепете ни, бесете ни, няма да ти се поклоним.
Ама нема да може да купувате. Още не е дошло това време, не се бойте. Трябва да се построи храма, трябва да се принесе червена телица, трябва да се яви Антихриста като световен реформатор. Не се плашете. Световен реформатор, който ще настане такава бърхотия от света. Сега, икономиката ще закъса. Ще закъса, така пише Библията. Икономиката в целия свят ще закъса. И никой няма да може да го прави. И тогава ще дойде един, който ще има духа на сатаната. Ще бъде толкова знаещ и мъдър и можещ, че ще оправи икономиката в целия свят. И ще настане ептиния. Така е писано, мисля, че пророк Нил казва. Ще настане ептиния по целия свят. И народите ще кажат, ето такъв цар ни трябва. И тогава той ще каже, добре, поклонете ми се. И който му се поклони, до 3 години и половина. И след това ще се разкрие, намерете си и прочетете я от Свети Иоанн Кръщатски видението на 8 2008 година, на 1 януари, какво е видял. Тогава ще бъде разкрит от двамата пророци. Ще бъде разкрит, той ще ги убие, те ще са три. И тогава са ми давали на времето, но е как ще ги види целият свят. Двамата пророци ще стоят в Йерусалим убити и целият свят ще ги види. Как ще ги види целият свят? Еми тогава нямаше телевизия, но сега има. Сега целият свят ще ги види на площада там. Пред плачещата стена двамата пророци са убити. Лежат, но на третия ден дойде дух в тях и те възкръснат. И като дойде Исус с дъха на устата си, ще го убие. Затова, когато хората не искат да повярват, когато мразят Христос, когато псуват Христос, сега да не ги говорим тия работи, да им правим реклама, но във Франция ви споменах само, че за 2 години, 18-та, 2019-та, са изпотрошени 1060 църкви във Франция. Потрошени са потирите с причастието, тъпкали са напората, потрошили са икони, такива. Изпотрошени са, мачкани, унищожавани. Защо бе хора? Какво бе направил Исус Христос? На едно разпятие, както е било разпятието, са му издълбали сърцето тук, където му е сърцето, да няма сърце. И са го тъпкали по земята. Френски анархисти. Жълтите жилетки, които техните профсъюзи ги подкрепят и тук в България също има хора, които ги подкрепят. Да знаят какви са. Това са антихристи. Какво ти е направил Исус Христос? Защо го мразиш? Защото в тебе е духа на антихриста, затова го мразиш. Ето ги, няма нужда от печати. Те си го имат печат. Те си го имат печат. Аз имам за 3 души, имах откровение в завода, като работех. Те дойдоха да се представят за християни и Святия Дух ми каза антихрист. Антихрист, антихрист. Антихрист, антихрист, антихрист. И аз им казах, идете им кажете на уния, дето са ви пратили, че номера ви няма да мине. Вие не сте християни, вие сте антихрист. И сега сънувах сън. Тия 3 са подпечатани. Те не са им слагали чипове. На тех не са им слагали чипове. Тия 3 са антихристи, които воюват против Христос. Разбрахте ли ме? Не се плашете от тия чипове, бе хора. Не се плашете. Сега, не бойте се, славете Бога, каквото и да става. Жив Господ, слава да бъде на името му. Живее ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословен. И Господ е с тебе, не бой се. Ами ако умреме с Исус, какво по-добро от това? Ако умреме с дявола, тогава е страшно. И така,
Слава на Бога! Вярвам, че всички вие тук, включително и Божедар, и Латин, отиде ли си, сте предали живота си на Исус Христос. Защото да спечелите целия свят, нищо няма да ви ползва. Добре, ако имате нужди, казвайте. А, брат Христо. Когато говореше за... На 2 метра, като може без стъпка. Да. Може, на 2 метра може. Когато говореше за когато се застанал пред Ленин, и си казал, Ленин, по-добре съм жив, неизвестен, отколкото... По-добре, после... Така ми се напомни един стих, който каза, по-добре живо куче, отколкото умрял лъв. Това го намерих после, като се прибрах. Отворих Библията и това е в Псалмите. По-добре да съм живо куче, отколкото... И си мислех за себе си, защото ни водиха като студенти в Москва, да. Там да чакаме. И нещо е го изповядвам тук, че е изтрито от паметта ми. Чакахме някаква дълга опашка и нещо те, руснаците, които ни водяха, искаха да ни пуснат напред, ама май не можаха да ни пуснат и не мога да си спомня, минавам ли се, ако съм минал и съм се покорил, отричам се. Обаче, паметта ми няма нищо. Това е. Защото е възможно да сме се кланали, да сме го защищавали, да сме говорили. От нас се иска, отричам се от този дух на Антихрист. Отричам се. И толкова. И Господ, аз вярвам и съм убеден, че Господ спасява и изцелява комунисти. Тоанка Карушкова е бивша партизанка. На плешката имаше такъв голем тумор. И Бог е изцели, и жива, и здрава. Партизанка. И повяра, тя пречеше в Стара Загора, пречеше, аз помня, имахме, всяка година се правяха събори от 50-та църква в Ягодово и Стара Загора. Тя ги разпръскваше. Тя ръководеше атеистичната пропаганда в Стара Загора. И после повярва. И ние сме я снимали с Лазар, сме я снимали там и тя Чочо Лу е извикал, Йоанке, ти си поводяла. И тя му казала, Чочо Лу, тая нощ почвам да се моля и ти да поводееш към мен. Вие сте, ние сме били лудите. Ние, дето се бориме срещу църквата и срещу Христос. Ние сме били лудите. А не, те са, как ги наричаха? Суеверни. А християните викаха суеверни. И когато отива да някъде на работа, да търса работа, какво работи? Баща ти това, майка ти това. А суеверни ли са? Те прогресивни ли са или са суеверни? Ако са комунисти, са прогресивни. Ако са вярващи, са суеверни. А суеверни, знаете кои са? Точно тия прогресивни. Те напълниха, тичат по Ванга, тичат по Врачки, тичат по Гадатели, тичат... заговорих ми за този човек, който от Пловдив ще дойде. Един чувал, вика, съм събрал книги на Ванга, на Петър Даров, други и ще ги гора, на село ще ги карам да ги гора. Не ви трябват тия. Ето го, този човек сега е повярвал. Сега е повярвал си чисти библиотеката. Отиваме в новородени, кръстени святия за хора, извадим една книга и вътре хули против Бога. Абе това не може да стои тук в къщата. Абе брат ми, къде ми носиш? Онзи ден брат ми носи една книга. Викам, къде ми ги носиш тия работи? И той е накъса пред мен. Да. Викаше изгоре. Разберете ме, очистете домовете си. Очистете домовете си, огледайте, защото това са бази, от които дявола има там база и ви атакува. Добре, извинявайте, че пак се разприказвах. Я да видим къде отидохме. А, 3:30, добре. Аз може ли да прославя Бога бързо? Може, разбира се. Прославя Бога. Значи преди, аз не си спомням, имаш ли месец, някакъв, сигурно има месец. На теб ти го споделих веднъж, когато се обадих по телефона. Бог ме върна от мъд към живота. Аз започнах да пия това джинджифил, което трябваше да го пия по една лъжичка, разпорен с чесън и лимон. Обаче аз го пиех по много, повече отколкото трябва, той е бил много отровен. Цял месец го пиех и накрая изведнъж ми става.
стана толкова лошо. Отидах, легнах си, стана ми много студено, завих се, а то беше топло. И какво се е случило? Мъжът ми влиза вътре и вижда, че съм треперела цялата. Аз го чувам, че ми говори и ми вика, абе, примери си кръвното. Аз само знам и помня, че казах, не мога. Аз бях някак си неадекватна, после разсъждавах като стана това и благодаря на Бога. Той ме дигна да стана, но аз падам, не мога още да стана, падам три пъти. Той си нищо не ни каза, нито пък и викал линейка. Аз си мисля, че не е викал линейка, че го е страх да не съм болна от коронавирус нещо и да ми вземат всичките. Така аз си мисля, не съм го питала. И след това вече накрая, даже аз не съм се молила, аз се усещах, че съм нещо неадекватна. Не мога да кажа Господи, не се моля, не се ли сещам. И благодаря на Бога, след това Бог така направи, стана, нали, повърнах в туалетната много сериозно, много. И мъжът ми като ми мереше кръвното, апарата ми е съвсем нормален, той си го мери всеки ден, и каза, бе, не мога да ти го хвана кръвното, не мога да го хвана, не мога да го хвана. И на другия ден, мина ми тази вечер, същата вечер, обаче на другия ден се обадвам аз на лек на медицинско лице, то е било на нула. Нищо друго, все е нула. И си казва, ти трябва да си мъртва. И трябва да си мъртва, щом сте събрали. Не може да си жива, нали, с този, който говори в медицинско. Не може да си жива, да не е мъжът ти нещо объркал. Не е объркал, защото аз чувствах, че си отивам. Аз не разбирах какво става. И благодаря на Бога за неговата милост, защото естествено съм некайна била и съм. Но въпреки това Бог, благодаря на Бога, вече се старае да не бъда чак толкова. Такъва не кайна. Върнаме от мърт към живот. Ами, ви се, внимайте с тия билки, защото всяка билка има лечебни свойства, казва писанието, обаче има и отрови. Сега аз благодаря на тия брати и сестри, които ми напълниха, имам един шкаф в кухнята, е пълен с билки, ама най-различни видове. Татовата, оновата, не знам, ако почна да ги пия, край. Нали? Нали? Но, какво разбрах аз? От опит. Поздравявам Панчо за неговия опит, обаче вие не му вярвате. Оправянето на кръвното става много лесно. Пост и молитва. Два дена пост, кръвното е 130 на 80. Край. Обаждам се на моята лична лекар. Абе, кръвото ми е 200 на 100. Ами пи хлопасолин и къвбеща. Пина е мокло. Абе, викам се, аз стана 100 на 50. Не ти е верен, вика това апарат. Не може да бъде така. От 200 на 100, ама така става. Два дена пост. Мериш кръвното, 130 на 80. Защо? Защото може да има друг там, някой, който да муши кръвното да бъде не само яденето, не само... А и очистваш се, смиряваш се. Али аз сънувах, като дойде това коронавирус, една трапеза голяма и една толкова ръка, наредени такива блюда, паници и пис. И казва, сочи ми първата, и казва, мълчани, научете се да мълчите, християни, търпени, научете се да търпите, послушани, научете се да слушате, покаяни. Това искам от вас. Не гърмотейци. Ние, аз мен не ме интересувай. Колкото ли те е това? Първо мълчани, второ търпени, трето послушани и четвърто покаяни. И няма да имате проблем. И всичко се оправя. И аз реших. Мълча си, трая си, обажда се по телефона. Но много ви моля, стоя телефон. Сигурно, които ме търсят, ще забележите, че вече телефона не ми работи. Защото, като ме хванете, особено милите сестрички,
кардиолошката и казвам, бе, имам проблем с телефона. Ама вика, ще кажеш на братята, брат Жори тук, ще кажеш, вика, на братята да не говорят толкова. Викам, аз братята не имам проблеми, ама с сестричките, вика, е много голем проблем. Като ме хване на телефона и почва да ми обяснява, да ми проповядва какво е готвила, къде е ходила, какво, а въобще не ме интересува. И затова ви моля, защото от преди 3-4 дена вече, понеже с тая ръка държа телефона, е тук, е това, целото ми е като изгнило. Чувствам като изгнило. И що взема телефона, а хора искат да се молим по телефона болни от рак. И ние се молим и по телефона. И Бог ги изцелява. От Силистра, от Варна, от Шумен, от тези къде са. А тук милите ми сестри, като ме хванат и като почва да ми обясняват, и ви, за съжаление, и моята мила сестричка, Бог да я помилва, и тя трябва да ми обясни, поне 40 минути трябва да си говори. И не може. Нали? Видях една ръка, взема телефона и свърли. След това бутна пак телефона. 4-5 път ми хвърли този телефон. Хвърли този телефон. Хората казват, че тебе там по интернет. Шведски учени, японски учени. Народа ще бъде болен от тия неща. Ще дойде бум. Бум от ракови заболявания от телефоните. Запомнете какво ви говоря. Това го казват велики учени. Ракови заболявания от телефоните. По цел ден. Бър, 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 бър. Кво има толкова да си говори? По телефона 1-2-5 минути. Другото не е за по телефон. Другото е да се видим и тук, да си поговорим. Но тия дето сте ми се обаждали, нали, не ви укорявам, имайте, бъдете така по-милостиви към мене. Защото един човек е едно, нали, ти ще говориш 30, ама след тебе ми звъни друг. Още 30, още 40, още и като се остава някой ден и вече вечерта главата ми е така. Добре, кажи, стара Мария. Ами, аз, моя син се върна в Лондон и каза, да, кажи. Защото аз му казах, като отива някъде, да казва, тръгвам с Исус и с него се връщам. И качва се на някакъв автобус и точно вика в центъра на Лондон, някаква кола блъска се в автобуса и влиза вътре в... Влиза в автобус. Влиза вътре в рейса. Чак горе в колата, в рейца се качва. И моя син дръгна вратата точно. Вика, прибирнах една негърка, обаче слава, вика, на Бога. Ще го прославя, вика, Бога. Ще му благодаря, че съм жив и здрав и нищо не е обузвам, само ти ме толкова ми съчва. За това искам да благодаря. Слава на Бога, ето Господ ти пази. И да стане катастрофа, Той е с нас, винаги, навсякъде. Да. Добре. Добре, някой друг да свидетва. Кажи, стара. Аз искам да благодаря на Бога, че въпреки изпитанията дава изходен път и аз минах през едно огромно изпитание. Благодаря му, че ми даде сили да издържа. Слава на Бога. И даде изходен път. Искам да благодаря на братята и сестрите, които ме подкрепяха и бяха до мене в този момент. Благодаря, слава на Бога за всичко. Слава на Бога. Искам да продължиме да се молиме за моя дом. Бог знае нуждите. Александра. За Александра, да. Има дух на страх и така да... Дух на страх да се маха. Ами добре, друг някой, ако нема, да се изправим и да се молим. Тук има една бележка. Значи всеки път, като се моля, си спомням за стара Маргарита. Тя вика, нямаме във списъка. И се моля и викам, Господи, сега я има в моя списък. Ани Маргарита, Господи, моля те, помогни на ангел. Предстои му операция на стомаха. Бог да му помага и да го изцери.
Благодаря ви, ваша сестра Илуза Ангел, Господи. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за Божидар, Валентина, Димитър, Георги, Емир, Екатерина. Бог да ги пази и закриля и да вървят по пътя на Исус. Божидар и Георги прибраха ли се от Холандия? Не, само Димитър се прибра. А Димитър? Димитър си е тук. Димитър е тук. Добре. Добре. Те ми се обадиха там. Говориха с тях. Да предложа на молитва. Да предложа за молитва. Може ли? Да. Моя малкия зет вече 40 дни в кома, в Пирогов, получи инсулт. Инсулт. Аз ти казах по телефона. Да, помна, помна. Да, и още имам безсъзнание. Не е дошъл на секс. Не е. Не. Не е добре. Който идва на сърце, нека да спомне. Фико. Фико, фико се казва. Фико, фико. Кажи стара воля. Искам да предложа една сестра от Самоков. Това е едно прекрасно красиво християнско семейство. Нямат деца от много години. И тя вече така е доста напреднала възраст, обаче вярва и иска дете, и аз вярвам всеки ден се моля за има. Да има дете. Това е. Бог да отвори отровата и да даде, и да се взема, не знам. Толкова обича бебета. Сашка, да. Така. Какъв е проблема на сестрата? По-силно, че тук не се свали, свали. Имам рак на матката. Рак на матката. Тогава трябва долу да нам слезем и ще помажеме. Ама аз има ли масло тук за мазане? Има. Сега, сестро, защо само ти? Нека всички да го направим. Повтаряй след мен. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. От сърце прощавам. На всички човеци. Били те живи или мъртви. Каквото са съгрешили против мен. И те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. От неправдите им, от беззаконията им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове или грехове на мои роднини, Господи, моля Те, унищожи проклятието и замени го с благословение. Защото Ти като увисна на кръста, взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, магиосничество и други сатанински дела, унищожи ги, Господи! Защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола.
Дойди, Сине Божи! Дойди, Сине Божи! И унищожи делата на дявола в моя живот! И унищожи делата на дявола в моя живот! И унищожи делата на дявола в моето семейство! И унищожи делата на дявола в моето семейство! Аз се отричам от Сатана! Аз се отричам от Сатана! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на лъже пророка! Отричам се от духа на лъже пророка! И от всичките им служители! И от всичките им служители! И не желая да имам нищо общо с тях! И не желая да имам нищо общо с тях! Нито те да имат нещо в мен! Нито те да имат нещо в мен! Аз искам тук на земята! Аз искам тук на земята! И във вечността, и във вечността, да бъда с теб, Господи Исусе Христе, да бъда с теб, Господи Исусе Христе, и с твоите свети, и с твоите свети, и затова те приемам, и затова те приемам, за мой личен освободител, за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всякакво демонично присъствие. Освободи духа ми от всякакво демонично присъствие. И от всякакво демонично влияние. И от всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Ви заповядвам. Ви заповядвам. Всички болестни. Всички болестни. Зли. Зли. Магьосници. Духове, духове, напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете църквите ни. Напуснете църквите ни. Отивайте там, където Бог ви определил място. Отивайте там, където Бог ви определил място. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти. Аз вярвам и съм убеден, че това отричане не е случайно, че тези наши думи са записани в атмосферата, в стратосферата и дяволите знаят за всеки един от нас. И затова те моля сега да пратиш Святия си Дух, да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни и да изгори всяко демонично присъствие в телата ни, в духовете ни, в душите ни, в домовете ни, в църквата ни. Молим и те, Господи, действай в телата и в душите ни и царявай ни. Моля те, и царявай, премахвай главоболия. Моля те и цари моята глава, Господи, прости ми, че съм непослушен и продължавам тия телефонни разговори. Моля те, Господи, смили се за ангел, предстоимо операция на стомаха. Молим те и цари стомаха му. Хвани ръцете на лекарите и им дай знание и разбиране, за което те са учили. Операцията да бъде сполучлива и ангел да бъде изцерен. Молим те за Фико, който е получил инсулт. Господи, възстанови го. Ти си мощен и силен да премахнеш този кръвоизлив в мозъка и той да се възстанови. Ние сме свидетели, Господи, на брати и сестри, които беха изцерени, беха получили инсулт и сега са живи и здрави. Моля те, Господи, и Той да бъде между тях, между изцерените. Господи, спомням си за сестра Кети, резултат на инсулт. Беше напълно парализирана и не можеше и да говори.
Но тие и цери, съвършено е и цери. И тя свидетелстваше по църквите за Твоята милост. Моля ти за Фико така да бъде и царен, че и той да свидетелства. Молим и ти също така за Божидар, за Валентина, за Димитър, за Георги, за Емил, за Екатерина. Господи, молим и ти да ги пазиш, да ги закриляш, да вървят по пътя на Исус, да минат през тесната вратичка и да наследат вечния живот. Ние те молиме за всички наши сънародници, Господи, пръснати по целия свят, в Англия, в Франция, Италия, Испания, Германия, Русия, навсякъде, където има наши сънародници, молиме те да им помагаш и да ги пазиш, Господи, да се завърнат живи и здрави в България. Молиме те да опазиш проповедниците, пастири, свещеници и служители по църквите и да докараш до покаяние антихристите, богохулниците, ония, които разпространяват пагубни ереси между Твоя народ. Сине, да ви досмили се над народа ни, опази България от природни бедствия, опази ни от катастрофални земетресения, опази ни от опустошителна градушка, опази ни от бури и урагани. Господи, пази България! Слава да бъде на името Ти! Халилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Молим Ти за нашите роднини, за нашите родственици. Докосни ги, благослови ги и те да бъдат в строя, Господи! И те да приемат Тебе, началника на живота, за да наследат вечен живот. Господи, ето Ти даваш без пари, без заплата и здраве, и спасение, и изцерение. Молим Те, Господи, и за сестра Иванина, за която лекарите са казали, преди 8 дни, че остават 10 дни живот. Моля Те, Господи, след 10 години Иванина да отиде на контролен преглед. Изцерия, удължи годините на земния живот. Моля Те, стопира които образование. Молим Те за тази сестра. Стопира които образование. Княже на болестите, душе на рака, в името на Исус Ти заповядам, напусти тялото Й. Освободи я. Освободи я. Напускай, отивай там, където Бог Ти определил място. В името на Исус Ти заповядвам. Княже на болестите, душе на рака, умри и напусти това тяло. Образованието Ти да изсъхне, да се стопи, да изчезне от тялото на тая сестра. Тя е Божие чадо, нямаш власт и дял повече над нея. Тя е Божие чадо, предаде живота си на Господ Исус Христос. Прие Исус за Свой Господ и Спасител. Ти нямаш власт и дел над нея, враже, лукави. Вън от тялото и отиви там, където Бог ти определил място. Господи, помилвай ни. Моля Ти за брат Христо, пази го и ръководи го. Моля Ти за сестра Розалия, за Христина. Благослови ги, помилвай ги и пази ги. Моля Ми Те, Господи, за брат Панчо, пази го. Моля Ми Те за сестра Христина, че напусне този нечестивец, да се махне от нея и от дома. Моля Ми Те за сестра Сашка и за тази сестра. Господи, благослови ги, помилвай ги. Децата на Сашка, мъжа на Сашка, молим Те, Господи, за сестра Йоанна и за Кирил, пази ги от всякакво зло. Владимир и неговите роднини, брат Кирил, сестра Елена, малкият Кирил, пази ги, помагай, ръководи ги, Господи, сестра Мария и целия и дом и род. Сестра Цецка, съвършено и царение на духа, душата и тялото й. Проблемите на брат Николай, Господи, помилвай го. Разреши проблемите му. Моля Те за сестрата Минушка и за Петя. Господи, милост за Петя и цари крака и окото й. Господи, Ти си страшно и чудно си сътворил очите ни. А и цялото ни тяло смили се, но най-вече Те молим, привлечи Петя към себе си. Запиши името Петя на небесата.
Молим ти за брат Георги, за Ралица и Павел, пази ги всякодно, дай им съвършено здраве. Молим ти, Господи, за брат Тошко и съпругата му, пази ги, помаги им, ръководи ги. Господи, милост за Дани, здраве, сили и живот му дай, молим ти за здраваня. За дъщерите и за зетевите, Господи, милост, отново те молим за Фико, изцери го, възстанови го, прослави се в живота му, молим те за сестра Валентина и съпруга и за целия дом и род, молим те за Теменушка и за нейния дом и род, милост, Господи, за Боримира, за майка й, за Вуйчо й, за братовчеди, за синовете й. Молим ти за сестра Богина, за Александра, за Александър, за Богина, другата и дъщеричка. Милост за сестра Цецка, за Васил, милост за Антуанет, за Иво, за съпругата му, за дъщеричката му. Милост за сестра Маргарита и за сестра и дъщеря Ани. Пази ги, ръководи ги, помагай им. Молим те, Господи, за сестра Мария, за Бойка, за сестра Ганка, милост за брат Виктор, милост за брат Ясен. Молим те за този брат, Господи, не го виждам кой е зад него. Божидар ли е отзад? Господи, моля те и за Божидар. Молим те, Господи, и те имат своите си проблеми. Господи, помилвай ги и всеки един от нас, присъстващите тук на това място, опази ни в името си, Господи, и помогни ни да носим името ти между този народ и този народ да се покая и да се обърне. Господи, виждаме, че някои от водещите по телевизията не се страхуват вече да кажат слава Богу, благодаря на Бога. Моля те, разпали вярата им. Предай им вяра, Господи. Малката вяра да порасне, Господи, и той е наш народ, да бъде вярващ народ. Не само на думи, но да бъде и на дело вярващ. Молим те, благослови всяко подобно събрание на това място и на всяко място, където се чете Божието Слово, където се проповядва истината. Господи, прославяй името си, простирай ръцете си, изцерявай болни, върши чудеса и знамения. Молим ти за брат Количев, бъди с него и целият му дом. Милост за другите наши брати и сестри, които ги нямат сега между нас. Бъди с тях, пази ги, ръководи ги, помагай им. Господи, смили се и над нашия изстрадал народ и опази народа ни от природни бедствия и от безобразие, от беззакония и най-вече пази църквата си. Алилуя! От всяка ерес и от всяка заблуда и от всяка измама на духа на лъжепророка и на духа на Антихриста. Господи, освободи Александра от този страх, дух на страх. В името на Исус напусти тялото на Александра. Отиви там, където Бог ти определил място. Лъжливи душе, в името на Исус, да се махаш от криси. Да се махаш от криси. Болесни душе, лъжливи дух на страх. Ти си лъжец и ти мамиш това Божие чадо. Напусни тялото им и там, където Бог ти е определил място, вън излизай, освободи я, освободи дома им. Мир, мир в душата на Криси, мир в душата и Божия мир да те изпълни и да те опази. Господи, помилвай ни, сега желаем да ти се помолиме, Отче святи и правени, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята.
хляба наш насущни, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съдържи живи мъртви и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящия, който дозай Словата, Комуто се поклоняме и прославяме на равното Слава и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на прощение, за опрощаване на греховете, шарно възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да. Ако има някакво... Грехите. Един момент. Господи, ето тук има представени дрехи, за които те молим и да ги осветиш със Твоето невидимо присъствие, защото всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И ние те молим тези дрехи да бъдат осветени. И когато бъдат поставени върху телата на болните, всички болестни духове да напуснат телата, да напуснат духовете, да напуснат душите, да напуснат умовете, да се разпръстат и да отидат там, където Ти, Господи, си им определил място, а на тях им подари Христовия мир. Да бъдат в мир с Бога и да живеят в радостта на спасението. Амин. Амин. Господи, молим Те да нормализираш кръвното на тази Твоя рабиня. Над 200 кръвно. Не знаем и причината, може да е духовно. И затова, когато бъде поставена тази дреха върху тялото, да се разпръстат враговете, болестни духове, напустете тялото й, идете там, където Бог ти е определил място. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Здрава да правите на Исус. Помазвам тази дрешка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За да бъде осветена и когато бъде поставена върху тялото на Александра, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Дух на страх. Заповядвам ти в името на моя небесен Отец да напуснеш тялото на Александра, когато тази осветена дреха и този печат на Святия Дух и този кръст се постави върху тялото й. Да се разпръснете всички болестни и нечисти духове. Да се възвеличи Господ на силите. Амин. Александра да бъде съвършено и царена. Амин. Мир и радост да изпълнат духа, душата и тялото. Амин. Амин.
помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух, за съвършение и царея на духа, душата и тялото ти. Господ попази целия ти дом. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помазанието на Святия Дух да остане върху тебе до пълно божествено и царея на тялото. Силата на Всемогъщият Бог да те посещава, да те изпълва, да унищожи, да изгори и да изсуши всяко образование на този нечестив дух, княз на болестите, душа на рака в името на Моя Небесен Отец ти заповядам. Напусти тялото. Амин. Умри и напусти това тяло. Амин. Твоите образования да изсъхнат и да изчезнат в името на Исус. Амин. Ако има видение, откровение, имате думата. Ако няма... В началото се моли за някакъв мъж или не знам, за кръвоизлив има. Кръвоизлив? Да, не знам. Тихо. Виждам един кораб, ма доста голям кораб, ама аз съм за... И за... точно срещу мен, но само виждам. Един голям кораб срещу мен има. Ами, фигма да се качи на кораба. Църквата е кораб. Когато почна да гониш духа на рак, ама не помня от кой, виждам така... Да, и той е квадратен. Е такъв квадратен часовник виждам. Е така го виждам така долу. И така ми е трудно да се лъхи, ама видях, че тая малката стрелка мина 12-15 покаса. И за петия едно малко катинарче такова виждам, закачвало нещо там, ама не е отворено. Е такова малко катинарче, нещо закачвало, заключено. Има нещо връзване, това катинарче трябва да се чупя. Искам да благодаря на Бога, че макар че съществуваше тая криза, и много хора останаха без работа, Господ ме запази по един чуден начин и направи така, че да бъда полезен на много хора. Това е само Божия работа. И вярвам, че всички от нея, които са загубили работа, ще намерят пак работа, защото нужда от такива хора има и ще има. Само нека се молят да бъдат благословени от Бога. И също исках да насърча хората, молете се за роднините си, както и брат Петър казва. Голямо благословение да се молиш за роднините, не само за братята и сестрите, но и за тия, които не вярват. Защото усетих това по един чуден начин, как Бог ме освобождава от моите проблеми, когато помисля и за другите. Когато брат Петър призова Господ да се моли за нашето изцеление след изповедта, чувам тържествен камбанен звън от камбанария. Значи камбаната биеше със все сил и се чуваше много силно. Така, за нуждите, които бяха прочетени от бележките, ами да бъде според вярата. Вярата е най-силното нещо, което може да доведе до разрешаване на нуждата. Особено Бог като види решителността и помага. За болните от рак. Значи виждаме ние ракети разноцветни, които се изстрелват. Много ракети с различна конфигурация. Така, тържествено е, когато знаете, че когато има заряд, значи има някакво тържество. Да се надяваме, че ще бъде, това ще бъде тържеството на изцелението. За Петя да дойде в църквата. Макар че има болешки, надявам се, че може да ходи и да дойде в църквата, да придружи роднините си, да Бог ще й помогне. Иска Бог решителност.
роднината на сестра Иванка, чувам тиктакане на часовник. Ясно тиктакане. Часовника работи равномерно. Сигурно е някакъв голям часовник, защото така бавно тиктака. Има и такива стенни, има и такива, които са на земята, се поставят големите, така бавно, но сигурно тиктакат равномерно. Благодаря на Бога за всичко, което прави за мен, за моите близки, за моите роднини, за вас. И бъдете изобилно благословени. Ако има друг някой, нещо, видение, откровение, поздравление, да ни поздрави, да каже нещо. Пой, ела. Аз искам да благодаря за това, че по време на тази криза не се за работа се молим, че Господ ми даде работа и да се предложим да се помолим за жената, която гледах, Мириана, която е болница в момента. Болница. Сега аз не чух. Повтори се, аз щото не чувам малко. Повтори. За кой става дума? Да, дадоха ми работа да гледам, предложиха ми една жена. Да гледаш? Една жена Мириана, да. Казва. И... Справяш ли се? Влуши. Справям се, да, благодаря на Бога. Тя се влуши. Има два инсулта и сега се я закарали в болница. С проблеми с мозък. За тия може хора да се не, молим. За нея, за Мириана. Може да се помолим. Ами, кажи какво да правим? За тебе ли да се молим? Не, за Мириана. Ти добре се справиш. Да, аз се справя. Ти се справиш. Да, благодаря на Бога. За тебе да се молим или за жената? Жена ли? Не, не също. Аз благодаря на Бога, имам подобрение там. Да, подобрение. Да, пих лекарства ми дадат. Еми ви сега, говорете на тия хора, защото ние се молим и за хора, които ги харесваме, искаме да им помогнем. Но ако тия хора не вярват, и ние се молиме, Бог праща ангела си да ги изцери и те кажат, не вярвам и си заминават. Затова питайте хората, искаш ли да повярваш? Ето аз ви разказах за моите съседи, Лили и Гошо. Гошо, повярвай ми човек, Бог може да те изцери. Пешо, не вярвам. Лили, повярвай, има вече живот. О, не ги вярвам тия работа. Не мога да ви занимавам с тях. Няма смисъл. И те си заминат. Така че отдавна те познавам, Бойки, че ти предлагаш хора да се молим и за този съсед, за онзи, еди, кой си. Говорете му на съседа да повярва. Ако не вярва и да го изцери, утре отива в Ада, каква полза? Каква полза? Добре, друг някакъв. Брат Петре, тя и под влияние там от тях гледам Сталин е сложен на... Какво гледаш? Сталин има на календари, Сталин. На чаши, на тениски, Сталин. А, аз и казвам за Бога, тя казва, аз обичам Бог Отец, обаче Исус Христос ми го. Ви сега, няма да стане. Отидваме ние, една сестра от тук ни заведе в дружба, един човек, християнин, ходи на църква в 50-та църква, там в Хаджи Димитър, полен от рак. И като познахме с сестрата, той работил гипсови тавани, това му е, гипсови, и като си наредил срещу леглото, Георги Димитров, Сталин, Ленин, Маркс, Енгелс. Викам, какво правят тия тук? А вика, аз правя гипсови, съм ги направил тия баралефи и съм си ги наредил. Ама викам, ще умреш бе човек, трябва да се откажеш от тях. Защо? Защото са антихристи. Маркс е бил член на сатанинска организация. Има документация за тази работа.
Ленин е антихрист. Наредил ли да се разрушат 62 хиляди църкви? 62 хиляди църкви да бъдат срещнати с земята. И на кого се клада? Ето ви печата. Вие... Нема нужда от чип. Тия хора си имат чип. Нема нужда да им слагат чипов. Махни ги тия, за да оздравееш. Нема да ги махна. И си умре. А ходеше на зъбчето, там на църква. И ги наредил там. Това е тело на ръцете ми, аз съм. Ето, на някои хора идола са ръцете ми. Ето аз с тия ръчички. Те и на мен са ми казвали колеги, повярвайте ме, хора, Трайчо, повярвай ми. Той вика, това е моя Бог. Благодарение на тоя, това е моя Бог. Нема и церели. Няма. Няма. Какво да правим? За съжаление, брат Танко се обади от Дупница да се молим и за него, и за неговата съпруга, и за някои сестри. Брат Дани, нещо иска да кажа. Мене ме интересува, интересува ме този вирус, който е, респираторен корона на всичко отгоре. Вирус и корона. Корона значи нещо цар. Да, е все едно цар. Все едно цар, така ли? Ама не е цар, ние знаме кой е цар. Нашият цар е Господ Исус, други царе не признава. Така са го измислили. Брат Христо ще ти информира. Кажи, брат. Аз искам да обяснявам, като изкажа моя мнение, мисля, че го натрапвам. Аз го споделям. Да, бе, кажете си. Всичко говори за пандемия, а то в Библията пише, че си е морък. Второто пише 13-14 пише, който ми говори. Ако изпратят скъртълци, ако изпратят слуша, ако изпратят морък. И тогава казва. Ако людите, людите ми, братете, това са ние, които се именуват себе си, да ни се помолим, потърсят лицето ми и се отворят от изчислилите си пъти. Сега ще сме старани нечистили, братете, и Господ се прави воля за нас. Така го си го обяснявам, че словото така пише. Тогава, казвам, ще погледнем от небето, ще просте краковете, ще изцеля земята. Обаче това наказание трябва да го изтърпиме. Ама аз ви казах сега, защото някои дойдоха после. Обади ми се преди малко, сестра Хавина от Англия и каза, баща ми се разболя от коронавирус. В страшно състояние, стана кожа и кости, над 40 градуса температура. Нищо не помага, никой лекарство не помага. Изповяда греховете си и на другия ден беше здрав. Слава Богу! Изповяда грехове, ето го, ето го и целение. Сега, за тоя коронавирус, нали, съжалявам, че трябва... Ама трябва да говорим и тира, защото ние си мислиме, че, нали... Много знаем, много сме праведни, обаче брат Димитър каза, евангелските християни не четат Стария Завет. А Стария Завет, той си важи. Той си важи, той е Божие Слово. Новия Завет, като дойде, Бог не каза, изгорете петокнижните. Изгорете пророци. Напротив, Авраам каза на богаташа. Имат, какво имат? Моисей и пророци. Да четат и да изпълняват. Ето какво пише тук сега. Тъй казва Господ Савот. Нещастие ще минава от народ към народ. И голям вихър ще се подигне от краищата земя. И в оня ден поразени от Господа ще бъдат от единия край на земята до другия. Верно ли? Има ли в Сърна? Има ли в Чили? Еми, ето го, то е писано тук. Защо? Защото народът не иска да се покаят. Те не искат да се покаят. Ние сега ще избереме някаква специална вакцина и няма да има. Къде е записано това? Къде е записано?
Къде е записано? Това е в Еремия. 25 глава. Той казва Господ Савоот. Нали? Той казва. Бог Савоот казва. Ама ние сега ще направим. Нищо няма да направите. Нищо не мога да направим. Питате хората, от кой стих почва? От кой стих? А това е 25 глава от 32 стих е Той казва Господ. Господ ще съди всяка плът. Нечестивите ще предадат, предаде на мен, казва Господ. Господ ще съди всяка плът. Това, което аз чух, нали, аз ви казах предния път, като събирахме, че се обади там от Гърция, брат Ради, и аз казвам, сега ще се надигнат срещу тебе, подготвили са страшни гнусоти срещу теб, ще почна да говорят и аз ще ги изтреме и ще ги накажа. И аз казвам, Господи, не искам никой да страда, да говорят против мен, какво си искат. Обаче чувам през нощта, аз съм Йехова, Израилевия Бог, ще накажа всяко престъпление. Не може пред Бога да мине престъпление. Или ще бъде наказано, или трябва да повярва сина му. Да повярва, да приеме Исус за свой спасител и няма да бъде наказан. Другите ще бъдат наказани. Чуйте ме, невярващи хора. Ако не приемете Исус, ще изиска Господ всяко престъпление от вас. Всеки грях, всяка лъжа, всяка кражба ще бъде наказан. Господ е справедлив. Ние казваме, Той е много милостив, да, ама и много справедлив. И затова казва, ама защо това, ама защо това, моята първа братовчетка, защо ми умре детето, къв е това Бог? От една знам, що ти умрел дете, защото ако било живо, щеше да стане някой големи революционери да нарежда да избиват хората, защото нали, мъжа и беше професор. И какво ще стане? Ще отиде в ада. Не знам защо, обаче писанието казва, всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. И за мене е справедлив, и за тебе е справедлив, и за тебе, Господи, това е положението. Без изключение справедлив. При Бога няма неправда и неверно и нещо грешка. При Него няма грешка. Няма грешка. Ма Господи, ма защо толкова народ там в Америка? Ма защо в Чили пък? В Чили, нали, поне съм бил в Чили, хората са набожни, вярващи. Децата от детските градини ги обучават монахини. Детска учителка може да стане само монахиня, която се обрекла да бъде невеста на Господ. И да възпитава децата в това, нали, в Чили няма аборти. Няма аборти. Там има хора с по 20 деца. 19 деца. Мисля, че рекордът е 24 деца. Забременени жената ражда. Такъв страх. И сега чета за Чили коронавирус. Умират. Ема, има други грехове. Има други грехове. Вярващи хора, обаче, има и други грехове, които им казаха нашите там другари, като вземете властта, всичко това става ваше. Всичко е ваше. Така, добре. Така че коронавируса, ето защо е. Ще има от един край на земята, то от другия. Нема тук комунист, социалист, тоя демократ, нема, щом не се е покаял, щом не вярва, че Исус си Божий, плаща си. Идва време за разплатата. И за това да се молим нашия народ да повярва. Да повярва, ето, някой може да познават. Вчера изпратихме сестра Радка отдолу Камарци, тя беше присарка. Целият си живот в църквата, моли се жената, добричка, ето като
чуе човек за такъв, че си е преминал, мир има в душата. Мир. Сестра Радка, сега си е при Бог. Брат Мариус, познаваш го, нали? Добър, кротък християнин. Обадиха се, Сашо се обажда, брат ми Али се починал. Мир. Мир за такива хора. Починаха моите съседи там, няма мир, нещо става. Нещо, защо? Защото пред мене преди да умрат, казаха, не вярвам. Не вярвам. Не вярвам. Защо бе хора? Повярвайте бе. Не, не ми говори. Не вярвам. Е това е най-големия грех на атеистите и на антихристите, които посяха неверието в българския народ. Неверие в училищата. Подигравки с Исус. Подигравки с вярващи. Но Господ да ни е на помощ. Дава ни шанс. Още ни дава шанс Господ. Повярвайте, полете си за вашите родини. Направете си един списък. Ще се похваля, че си загуба награда. Аз имам един списък от 960 души. 960 души и се моля за всеки по-отделно. Всичките вие тук сте там списък. Той един. Сестра Маргарита казва, че я нема. Не, ама ти си там и Ани е там. И така, молете се едни за други. Молете се, молете се. Даже тая рок царувах съм. Аз съм ти написал всички мои съученици в първоначалното училище, в средното училище, в технику. Всички мои съученици, всички мои приятели от казармата, всички съседи от Долно Камарци, познати, всички работници, които познавах от завод Христо Смирински, от завод 6 септември, от КЗО, от ДСО Монтажи, с които съм работил там, са в списъка. И един ден на граф Игнатиев седи там един мъж и аз отидах при него и казвам: извинявайте, може ли да ви попитам? Да, заповядайте. А вие не се ли казвахте, еди кой си, не работехте ли на фрезата в завод Христо Смирници? О, да, там работех. Откъде ме познаваш? Вика, аз съм професор, еди кой си сега, професор университета. Ама тогава бил фрезист. Викам, аз бех старши техник и ти планувах фрезата, кога да бъде, кога да бъде, на коя дата да я вземе за ремонт и така нататък, и те познавах. Тия хора, молете се за тия хора, бе хора. Дощевски сънувам, че идва един човек и казва: не ме ли познаваш? Викам, не те познавам, бе човек. Абе, погледи по-хубаво, гледам, а не те познавам. Аз съм твой съученик, бе, ние сме учили заедно в един клас с теб. А викам, не мога да си спомня. Между другото, малко да, един такъв случай имах един съученик, който съм се молил за него, с който съм седал на един чин. И когато ме подгони към завод 6 септември и ме назначиха там на една закъсала бригада и тя стана първа, от последна стана първа и се наложи да ме награждават, дойде човек от Министерство на машиностроенето, който да ми връчи наградата. Юбилейна златна значка на Министерство на машиностроенето. И той ми дава значката и ми пита: Петре, познаваш ли? Викам, не ви познавам. Ми огледай ме по-хубаво. Викам, какво да ви гледам? Никога не съм ви виждал. Сигурен ли си, никога не си ми виждал? Ама не ви познавам, прави 2 метра. Вика, в четвърти клас, с кой седеше на един чин? Къде учи в четвърти клас? Викам, учих в четвърта мъжка гимназия. Аз кой седе на един чин? И с едно момченце слабичко учеше, много учено любимо беше, учи какво беше този език, дето е за всички. Стенография. Стенография учише. Ние ритаме футбол, той учи стенография. Мани тази стенография за какво ти.
А как се казваше това момченце? Славейко Павлов. Помниш ли как се казва? Да, Славейко Павлов се казва. Едно много скромно. Аз съм Славейко Павлов. Другаря, министър Славейко Павлов. Абе, молете се за тия хора. Виж как Господ нарежда да се срещне. Молете се. Молете се за приятели, за роднини. Напишете си всички роднини. За съжаление, някои мои роднини вече деца на мои първи батовчеди не се познават. Добре. Некой да иска да каже нещо, имаш се да ни поздрави, да ни пожелае, да ни предложи нещо. Брат Патрик. Винаги за поздравление. Защото не сме се виждали много време. Защото малко и ни падна тонуса и някакси много от хората са оплашени. Пък някои са така, може би вярата малко по-разклатена и смутена. Все пак да си помним кого сме погадали и нищо да ни плаши, нищо да ни спира. В този смисъл така бих желал да отправя поздрав. Благодарим на Господа, че сме тук, че можем да се виждаме и че ето. Нека да си имаме в списъка, в сърцата си, един за друг, да се молим и да благодарим на Господа, че сме се срещнали, че сме направили едно такова малко общество. Малко, но Божие. И това е много важно. Да благодарим, защото, казвам ви искрено, човек може да ходи на много места, аз самия също съм бил по различни църковни общества, и събрания, и църкви, и както да ги наричаме, но искрено вярващите хора са ценните и обикновено те в големите групи не могат да се разберат кои са. Има много хора, които така формално ходят и формално се отнасят. Благодаря на Господ, че имаме тази възможност. И обади се сестра Велимира. Не е могла да дойде, ама пък настоява за една госпожа Галина, която някъде на Редута ли живее, не мога точно да се сетя. Ходила е на Подънската евангелска църква, но е болна от рак и в момента и не може да се движи. Няма как и да дойде до тук. Да сме се помолили за нея. Не може би ли да я... Не може ли да я посетиме? Къде е? Съпруга и брат и така не са добре настроени към вярата. Но тя да вярва. Или е по сухата река, или е към Редута, там в тия места някъде, отблизо до Подуем. А дай моя телефон да ми се обади, ама тя. Знае го, Велимира е звъняла, но най-добре е самата Галина да звъня. Да, тя болната, защото ако брати ви и родините не вярват, да, голям проблем е с отиването при нея. Защото тя, ако повярва... Тя вярва, тя казва, че... Тя като вярва... Ами, моля ми се, за доста хора така за болни от рак се обаждат, по телефона се молиме, някои получават подобрение, след това научавам след време, че са добре, че няма вече ракови клетки и така. Слава на Бога! Благодарим на Господа! И забравихме да се молим и за Мирослав. Но ние се молим и за него. Той е там в една група с Томи Караколев. И се молят, нали, по интернет. И аз се моля за него. Господ да укрепи вярата му по-добре. Но войната е много жестока, защото обикновено лекарите напъват, искат да си вземат парите, да му влеят отровите в тялото. Той сега, слава Богу, е по-добре. И дали, аз ви казах за тая жена, която лекарите са й казали, че има разсейки, че не знам какво трябва.
и Церена. И сега може да имаш некоя ракова клетка да ти направи химиотерапия. Това, дето унищожира всеки, той ще унищожи раковата клетка. Но тя трябва да го каже, не аз. Ако аз съм болен, аз ще го кажа себе си. Защото сме свидетели на Евза, на Митра, на Димитър Димитров, тотото, на хора, които изцерени, благословени, здрави, прави, ходат, тичат. Служиха ги на химиотерапия и там си отидаха. Отидаха. Сега, това знаят лекарите, това са учили, това знаят, че трябва да направят, когато има ракова клетка. А Господ ги унищожава тия ракови клетки. Да се изправиме и да завършим. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни събра тази вечер. Прости ни, ако нещо съгрешихме, вярваме, че всички тия молитви, които се пренесоха тук за нашите брати и сестри, които са между нас, които са далече от нас, вече са представени като устни молби и вярваме, Отче Святи, ти си нашият любящ баща, ти обичаш нас, ти обичаш и тия хора, които страдат. Молим ти да изпратиш своите лекари, ангели, Святия си Дух, да ги изпълни със силата си и тия хора да бъдат изцерени. Амин. Тези, на които ще занесат дрехи, да бъдат изцерени. Молим ти за Мирослав, Господи, и за неговата съпруга, ние те благодарим и за нейното изцерение. Амин. Сега и майки е много по-добре. Благодарим ти и за майки. Молим ти за Мирослав, придай му вяра. Амин. Умъртви всяка ракова клетка по тялото му. Амин. И му дай смелост и дързост да отсича и да отпърля всички внушения на лукавия. Амин. Да, Господи. Че има нужда от втора операция. Милост, Господи, смили се за Него. Милост за нашите роднини, за нашите врагове, за нашите сънародници, които не те познават, които са били ограбени. Вярата ви е била ограбена. Сега те молиме, Господи, да ни разпуснеш с Твоя мир. Да, Господи. И благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата Христова в град София, Амин. В България Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.